Сега, отиваме към темата F-16. Колко актуална става тя, предвид, че вече има оферта от американската администрация за вторите 8 самолета? Сега, едно уточнение. Да. Първо, това, което беше съобщено, това е процедура, която в крайна степен стига до разрешение от Американския конгрес. Тоест, Американския конгрес разрешава, както прави за всяка държава, такава високотехнологична продукция, свързана с отбраната на която и да е страна, да бъде, нали, евентуално продадена на България. Няма проблем. Това е вътрешна процедура на Съединените американски щати и на, преди всичко, на конгреса. Да. Обаче, какво казва президента? Няколко пъти е налагал вето върху сделката за F-16, заради това, че всъщност цената винаги си оставала 3 милиарда, а ние платихме 2,1 милиарда лева. Какво идва да покаже това? Че сме загубили някъде отстъпките или не сме купили най-доброто въоръжение? Първо, ветото на президента беше за първите 8 самолета, да, по отношение на сключването на договора за тях. Сега, да, следва нова процедура. И той много беше ясен и категоричен. Правителството трябва да вземе трудни решения. Спомняте ли си защо през 2019 година аз наложих вето на решението на Народното събрание за закупуването на F-16, първите 8 самолета? Не заради самолет. Още веднъж казвам, самолета ни предоставя прекрасни бойни способности. Наложих вето за начина, по който беше сключен този договор от българската страна. Тогава ясно казах, че правителството по това време крие реалната цена от българската общественост. Реалната цена, която ни се предлагаше за тези 8 самолета, за да могат да бъдат експлоатирани по нормален начин и да имат реални способности, беше 3 милиарда лева. Българското правителство взе решение да уреже безобразно пакета и да го сведе до някакви приемливи 2 милиарда и 100 милиона, приемливи за обществото. Тогава заявих, че тази цена ще се върне на 3 милиарда. Тогава ви убеждаваха, че вторият пакет от 8 самолета до пълна ескадрила 16 самолета ще бъде по-евтин. Сега видяхте ли? Отново е 3 милиарда предложението. И няма как да бъде иначе. Ако ние искаме този самолет да лети в България, да разполага с цялото оборудване, необходимо за неговата поддръжка, с всички видове услуги, за неговото достигане до начална оперативна готовност и с въоръжение и обучение на летците и инженерно-техническия състав, това е цената. А президента каза, че цената винаги е била 3 милиарда. Къде загубихме тогава отстъпките? Не мога да коментирам цени. Президентът е пилот, бил е шеф на ВВС, т.е. той много по-добре от мен е разбирал тази материя. Аз единственото нещо, което знам, е, че най-скъпото е да не се взимат решения в тази ситуация. Защото задачите по Air Policing, по защита на въздушното пространство, а и не само, от българските военно-въздушни сили могат да се носят в пълен обем с една ескадрила, която е 16 самолета. Да, за това става дума. Сега, ако има някаква разлика, нали, в размера на финансови средства, те са свързани преди всичко с допълнително оборудване, с боекомплект, нали, и така нататък. Това са също допълнителни разходи. Не е тайна, че пакета, който е към първите 8 самолета, в известна степен беше, не искам да кажа урязан, но беше съобразно тогавашните обстоятелства. Базовете, нали, тогавашните обстоятелства. В детайли не мога точно да кажа, но вие знаете, че Съединените щати предложиха в резултат на едно така допълнително акумулиране на финансови средства от платените първи 8 да не бъдат предоставени допълнително 3 ракети, нали, за самолетите. А вариант ли е да наемаме самолети, които да пазят? Всички варианти трябва да се използват, за да се защитим. Вижте, намираме се в регион, в който има война, и тази война не е просто двустранен въпрос между Русия и Украина.
това е въпрос на глобално сътресение. То ще ни се отрази. Няма как да стоим и да се държиме така, все едно не се случва това и можем някакси да разчитаме, че имаше един вид такъв, нали, за оня дето хвърля парите нагоре, вика, навсякъде сряда за мен е вторник. Да. Няма за нас да е вторник. А тези мигове, нали, искахме да ги пращаме на Зеленски сега, да не се окаже, че ни трябва, пък трябва да ги ремонтираме в Полша. И ми не можем да ги ремонтираме, да, по всичко личи. Да. А до тогава ще разчитаме на руските мигове, които искахме да даваме на Зеленски. Проблема, където и да се ремонтират миговите, едната част. Решение трябва да дойде и с резервните части, знаете. Господин Белев, президента каза нещо много важно, че цената винаги е била 3 милиарда. Къде загубихме тогава тези отстъпки, които бяха направени? Не смея да коментирам. Честно, не съм запознат с търговската част на сделката. Кога най-рано може да очакваме втората доставка на вторите? О, не е реалистично да се ангажирам с каквито и да е срокове. Нека да дойдат първите и тогава вече ще говорим за следващата доставка. Тогава някак си оставаме без нищо. Не оставаме без нищо. Оставаме с мигове. Не. Миговите и, както виждате, Air Policing е в ход, така че българското въздушно пространство се защитава. Под найем вариант ли е? Под найем да наемаме самолети и да охраняваме? В рамките на Air Policing това се изпълнява. Да. Под найем не ми се струва сериозно и реалистично да коментираме такъв въпрос. И сега, големият въпрос. F-16. Как ще охраняваме въздушното пространство до 2300 година, когато се очаква да имаме 16 изтребителя? Ще се окаже ли така, че ще взимаме самолети под найем? Или въобще, трябва цялостно преразглеждане на стратегията за модернизация на българската армия? Не ми се струва, че е точно така. Вече има потвърждение официално, че от Съединените щати, че първите самолети ще дойдат в началото, първото тримесечие на 2025 година. Министър Заков, министър на отбраната, също това го потвърди. А до края на 25-та първите 8 самолети. Тоест всичко ще бъде завършено с първите 8. Сега, какъв е основният, така не би го казал, проблем, но защо трябва да се реагира по-бързо? Да. И затова казах в началото, че правителството наистина ще трябва да вземе едни трудни, но отговорни решения по отношение на националната сигурност. И аз мисля, че обществото би следвало да подкрепи и ще подкрепи това. Допълнителните 8 самолета, да няма голяма разлика на придобиването му между първите 8 и вторите, защото всичко това ще забави и ще иди до 2300, след 2300 година. За това, според мен, президентът на републиката и върховен главнокомандващ беше много ясен. Защо трябва да по-бързо да се вземе това решение отговорно, с преценка, нали, на всички обстоятелства, за да може в крайна сметка до 2300 година, нали, целият този процес да бъде завършен и българските военновъздушни сили да могат да изпълняват всички задачи в интерес на въоръжените сили, а това означава на националната сигурност на страната. 3 милиарда за втората половина. Сега в момента правителството трябва да вземе изключително тежко решение. Дали ще имаме ескадрила, която заедно с инфраструктурата ще струва на България 5 милиарда и половина? Дали можем да си го позволим сега? Разсрочено плащане, но трябва да питате и колко време е това разсрочено плащане. Дали е 10-15 години или всичко трябва да се плати в рамките на една година? Може ли да си го позволи българското правителство? Ако може, желателно е да може. Ние трябва да имаме пълна ескадрила. Как ще стане това? Ако някой продължава да говори, че България ще може да носи дежурство с F-16 веднага след 2025 година, той ви лъже. Няма страна, която да може да носи бойно дежурство само с 8 самолета. Ако правителството вземе решение достатъчно експедитивно и в рамките на 2-3 месеца отговори и сключи договор, следващите 8 самолета за пълноценна ескадрила ще дойдат някъде 2027-2028 година.
И както вече твърди отдавна, това означава да можем да носим бойно дежурство около 2030 година. Всички говорят за F-16, но докато няма конкретна оферта, която да бъде разгледана от българското правителство, до тогава всички ще говорят за милиарди и всички ще говорят за това как ще извършваме Air Policing. Параметъра на сделката не смятам да коментирам. Искам да коментирам следното, че това предложение идва на фона на плановете на Министерството на отбраната за модернизация на армията и то наистина трябва да бъде огледано, обсъдено, но на мен ми прави впечатление нещо друго, че цената, която предлагат Съединените щати, е по-ниска от цената, на която ние закупуваме първите 8 самолета, което за мен е знак, че Съединените щати имат доверие на България като партньор, като търговски партньор и като съюзник в НАТО. И все пак ние ще можем да даваме дежурства чак 2030 година. До тогава? Нека да не фиксираме такава дата. Този процес е свързан не само с получаване на самолети, свързан и с обучение на пилоти, които да управляват тези самолети. Аз мисля, че към подобни действия може да се пристъпи и по-рано, тъй като имаме информация, че самолетите могат реално да бъдат на разположение на военно-въздушните сили 2025 година. Служебният кабинет на Стефан Янев месец август е пратил писмо до Съединените щати да се коментират вторите самолети. При положение, че не са дошли първите 8 изтребителя F-16 и то се забавят до тук с около 2 години и то на една цена, която няма как да бъде коментирана за N-ти път. Безумно висока цена. Най-слабата икономика, за жалост на Европа, българската, на най-голямата световна икономика Съединените щати, даваме напред 2,2 милиарда за нещо, което дори не се знаеше къде ще бъде произведено. И сега идват вторите 8 самолета на още по-висока цена. Искам да попитам как става това нещо, нали? Точно ГЕРБ обясняваха, че вторите самолети, тъй като е било политическо решението за първите F-16 самолети, ще бъдат по-евтини. А те сега се оказват още по-скъпи. Вижте какво правят Румъния, вижте на какви цени купува Гърция, на какви цени купува Полша. Тези самолети, ние на какви ги купуваме? Какво е това безобразие? И как е възможно служебният кабинет, пак повтарям, на Стефан Янев да си позволява да прави подобни действия? Така че настоящия кабинет да не взимаме тези нови 8 самолети. Аз първо смятам, че това трябва да се обсъди в Народното събрание и едва тогава да стават подобни дискусии, а не ние да научаваме от чуждата администрация какво става. И не са виновни Съединените американски щати. Напротив, за тях това е въпрос на икономически приоритет. Всеки един, на който му се дават напред средства, той ще ги вземе. И е нормално. И няма защо да обвиняваме тяхната страна. Ние сме тези, които трябва да защитаваме националните си интереси. На нас не е необходима силна военно-въздушна авиация, силни военно-въздушни сили, но не по този начин, по който се е подходило по времето на ГЕРБ. И за жалост е на път това нещо да продължи, пак казвам, благодарение на това, което се е случило през месец август. Тогава вече можем да седнем и да преговаряме, не че купуваме нещо на парче и не че някаква конъюнктура политическа се случва, като част от една ясна стратегия. Тогава и цените ще са, може да се постигнат много по-разумни цени. Понеже казахте, че Вижте, аз не се занимавам с оръжеен бизнес, така че не мога да коментирам тези цени. Пак ви казвам, тези цени, едни или други, са въпрос на политическа рамка, в която се случват преговори и въпрос на преговори. Така че ние трябва да бъдем преговори. Това е етап от подобен процес, но няма никакво съмнение, че България трябва да се модернизира въоръжените сили. Как са по-евтини като са на 1 млрд. 673 млн. долара, горе-долу, нали, такава цена, все пак има курсове и така нататък, за 8 самолета. Справката, нали, я помните, аз се изнесах в Народното събрание само преди няколко дена. На какви цени са купували другите държави? И пак казвам, това не е нормално, което се е случило по времето на кабинетът на Стефан Янев. Да не се окаже, че няма да бъдем готови с инфраструктурата и 2025 година, като дойдат първите самолети, трябва да ги плащаме тяхното съхранение. Вижте, сега аз не мога
твърдо да кажа, но знам, че след първоначалното изоставане по отношение на инфраструктурата, а това е инфраструктурата на въздушната, на трета изтребителна база в граф Игнатиево, необходимо е да се направят много, много неща. И те не са евтини. След предварителното така известно закъснение, мисля, че сега се работи на пълни обороти и съм убеден, че инфраструктурата ще бъде готова и ще отговаря, нали, на приемането и използването на такъв самолет. А защо вчера Кирил Петков каза, нека да дойде офертата, да се запознаем с параметрите и тогава ще говорим? Защото такава е процедурата. Mm-hmm. За сега имаме само една вътрешна процедура на Американския конгрес, която разрешава оттам нататък. Следват преговори, нали? Ние имаме само... Да, и следват преговори. Нали? Те там могат да претърпят отделните параметри, които се предлагат известни изменения. Следва сключване на договор, следва след това процедура по нашата национална процедура, Министерство на отбраната, Министерски съвет, Министерски съвет, Народно събрание, и тогава приключва с решение на Народно събрание. Но президента Румен Радев подсказа, че най-вероятно ще платим повече, отколкото сме очаквали. И ще отидем на тези заветни 3 милиарда. Ами, сега президента е казал така. Аз не мога да коментирам. Освен това, както вие сега казахте, той е казал най-вероятно. Нека да изчакаме и да видим. Да видим. Всичко зависи и от пакета. Ако правителството реши да се бави, празнотата от евентуално спиране на експлоатация на МиГ-29 до този момент ще стане още по-голяма. Затова аз очаквам правителството да разгледа всички възможни опции, да вземе рационално решение, така че България да остане отговорна държава към собствения си въздушен суверенитет и към интегрираната система за ПВО на НАТО, където ние имаме ясни ангажименти, и да не допускаме провал в нашите способности, особено в такива критични времена. Верно е, 2 години закъсняха заради някои неща, свързани с доставките по цялата верига, в резултат на COVID-пандемията, така. Служители, работници, елементи по отношение на високотехнологичната продукция. Най-важното е, че май вече всички ги искаме тези самолети, защото става сложно как ще правим air policing, можем ли да взимаме самолети под найем за охрана. Сега знаете какво стана с Испания, които вижте, много, са тук. Вижте, да говорим честно, много комплексен въпрос, труден за решаване, той е свързан и с обслужващ пенсион, не само с техниката, с пълния пакет, с инфраструктура наземна, нали, 3-измерни радари от ново поколение, с технически персонал по отношение на подготовката и обслужването на техниката, с пилоти, нали, всичко това са решения, но такава е ситуацията, така е международната обстановка, така трябва да се върви България да работи, да придобива опит. Когото и да попитате от така военно-техническите кадри, от хората свързани с националната сигурност, аз съм убеден, че хората с отбраната на страната е свързано цялото общество и населението, огромната част биха изразили едно положително становище. Няма как да вървим напред, така че това е. Преразглеждане на цялостната стратегия, защото се чуват за модернизация, за безпилотни самолети да охраняват въздушното пространство? Ами, необходима е една, може би вече мина и на година от приемането на програмата за развитие на въоръжените сили до 2032 година. Идва време, когато трябва да се направи на оценка, особено в светлината на днешната международна установка, войната в Украина. Всеки интелигентен, нормален човек вижда, че, разбира се, война с война не си прилича, но тя зависи от начините, способите за действие, но се вижда, че има доста неща, които да бъдат оценени и които трябва да залегнат по-нататък в развитието на въоръжените сили. Как
Какви самолети ще охраняват въздушното пространство, това зависи и от депутатите. Оказва се, че те не са специалисти по цената на F-16, но ще трябва да договорят самолет, който да пази въздушното ни пространство. Ще се окаже ли така, че парите отново ще бъдат повече от това, което ще получим? Нещо, което 2300 година ще ни даде този отговор.